Общинският съвет Цар Ибрут вчера проведе петата си сесия, на която бяха обсъдени 13 точки. В самото начало на сесията дневният ред беше допълнен с 3 точки, като най-дълго продължиха дискусиите по решението за изработване на план за находището Мазгош. Съветниците приеха и проекторешението за изработване на план за изграждане на инфраструктура и съоръжения за присъединяване на соларен парк Пребекс към електрическата мрежа. На сесията бе приета първата промяна на кадровия план на общинските органи и служби и програмата за подпомагане на селско-стопанската политика за тази година. Бе представена информация за степента на съответствие на планираните и изпълнени дейности на комуналът за първите 3 месеца на тази година и дадено одобрение за промяна на бизнес-програмата с ценоразписа за текущата година. Като допълнение към дневния ред беше внесен и плана за действия по заетостта на община Цар Ибрут за периода до 2026 година. На вчерашната сесия бяха приети отчетите за работа с финансови отчети на Центъра за социални грижи и Червения кръст за миналата година. Сесията продължи почти 3 часа. Здравният дом в Цар Ибрут на 19 май неделя от 8 до 17 часа ще бъдат организирани профилактични прегледи за всички желаещи. Гражданите ще могат да си направят ЕКГ, измерване на кръвно налягане, пълна кръвна картина и ехография на корема. Не е необходимо предварително записване. Превентивните прегледи ще бъдат организирани в около 170 здравни институции в цяла Сърбия с цел да изтъкнат значението на превенцията при лечението на заболявания. Служителите на МВР в Пирот започнаха с изпълнението на проекта Матура 2024, чиято цел е запазване на благоприятно състояние на сигурността по време на абитуриентски тържества и други училищни събития. По време на този проект полицейски служители пред абитуриентите ще изнесат лекции за вредните ефекти от употребата на алкохол и наркотици и безопасността на движението. В дните на приключване на учебната година абитуриентските балове и манифестацията на учениците от последните класове на гимназиите Танц Европа, която ще се проведе на 21 май, полицията ще засили патрулите по улиците, площади и около училищните дворове и места, където се организират тези събития. По повод Световния ден на околната среда, който се отбелязва на 5 юни, публичното предприятие Регионално депо Пирот обяви вече традиционния литературно-творчески конкурс. Конкурсът е предназначен за деца от всички детски градини и ученици от основни и средни училища на територията на Пиротски окръг. Целта на конкурса е да повиши екологичното съзнание на децата и да ги запознае с правилното разделяне на отпадъци и употреба на използван амбалаж. Предвидени са 4 категории. Децата от предучилищна възраст ще правят маски от рециклируем материал, учениците от 1 до 4 клас ще изпращат снимка на най-красивото природно кътче, заснета в околността им, а учениците от 5 до 8 клас и гимназистите ще пишат есета на тема за екологията и рециклирането в техния край. Творбите се изпращат на имейл адрес konkursdeponia@gmail.com. Конкурсът е открит до 31 май. Резултатите от конкурса ще бъдат публикувани на 4 юни, а награждаването с изложба на творби от конкурса ще се проведе на 5 юни от 12 часа в парк Кале в Пирот. Меѓународни фестивал фолклора Нишавски хоровод у Димитрограду биће одржан у петак и суботу 17. и 18. маја. Тим поводом гост радио емисије од пола 10 био је Далибор Глигоров, уметнички руководилац Куда. U toku su finalne pripreme oko organizacije našeg međunarodnog festivala, sve ide po planu. Sa gostima koji će učestvovati smo čujemo non stop. U petak nam dolazi znači Kulturno-medičko društvo Župa iz Aleksandrovca, gradski folklorni ansambl Zora iz Zaječara, Narodno čitalište Ivan Vazo 1947 iz Kostimbroda i naši članovi se će predstaviti, a to su članovi drugog i četvrtog i drugi četvrti ansambl. Dok druge večeri imamo Kulturno-medičko društvo Dukat iz Pirota, Kulturno-medičko društvo pri Centru za kulturu Bosilegrad, folklorni ansambl Zdravec iz Sofije i opet naš prvi ansambl i treći ansambl. Tokom dve festivalske večeri nastupit će ansambli iz Srbije i Bugarske. Festivalska publika će ove godine imati priliku da uživa u nastupima kako domaćih ansambala, tako i gostiju, ističe Gligorov. Mogu samo da kažem da će biti bogat kulturno-medički program, jer to sam vidio po prijavama koje su naši gosti poslali. Treba da napomenemo da ove godine festival će imati humanitarni karakter, tako da pozivam sve naše građane da daju svoj doprinos i ujedno uživaju u bogatom kulturno-medičkom programu, a ujedno i pomognu našem bivšem članu koje su neophodne sredstva. Što se tiče gostiju, bit će tu ansambli koji su već dobro poznati publici, ali će biti i onih koji na festival dolaze po prvi put.
Zaječar nam je po prvi put, pošto smo februara mjesta sklopili saradnju sa Zaječarom i oni po prvi put dolaze. Iz Aleksandrovca mislim da su negde na početku dolazili, pa je to usledila kratka pauza i tako. Od prilike, koji je to po redu Nišavskih horobod? 24. je po redu, međutim imali smo zbog korone jedno dve godine pauzu, ali je 24. po redu. Nišavski horovod organizuje Centar za kulturu Dimitrovgrad. Ove festivalske večeri program u Velikoj sali Centra za kulturu počinje u 19 sati, a ulaz je slobodan. Organizatori napominju da će festival imati i humanitarni karakter, pa će u holu Centra za kulturu biti postavljena kutija za prikupljanje novčanih priloga za lečenje bivšeg člana kulturno-umetničkog društva. Humanitarnu akciju zajedno za Nikolin povratak u KUD u okviru festivala Nišavski horovod organizuje fondacija Zamisli život. През предстоящия уикенд на 17 и 18 май на Бованското езеро ще се проведе състезание по спортен риболов в Сръбската лига група Исток. За първи път в това състезание ще участва Царибродският отбор на клуб по спортен риболов Карп в състав Ивица Димов, Саша Арсенов, Милован Стоянов и Синиша Станкович. В събота на 18 май в македонския град Велес ще се проведе международно състезание по риболов Цветница, в което ще участват 3 отбора от Сърбия, 6 от Северна Македония и 1 от Черна гора. Царибруд на това състезание в риболовна плувка ще бъде представен от Желко Леков, Димитър Димитриев и Снежана Станкович от клуба Карп. Утре времето ще е променливо облачно, на места с дъжди и превалявания с грамотевици. Вятърът ще е умерен югоисточен. Минималните температури ще се движат между 9 и 15, максималните от 20 до 26 градуса. В Царибруд утре сутринта ще е облачно, след обяд облачността ще намалее. Вятърът ще е умерен югоисточен, минималната очаквана температура 10, максималната 22 градуса.